Започваме кеш игри. Отворил съм 3 маси, 2 от които са six-handed и една е nine-handed. Тук ще направя така 30. Макар че нямаше много смисъл. Така. Трябва да предам тук. Всеки 5. Тук ще отворя, тъй като не искам да давам на големия блинк така лесно да види флоп. Ще си бетна така, добре. Тук фолд 8 и 7. Тук сякаш ми се иска да ги отворя. Може да е малко луз, ама не. Не, тук обърках, аз не видях, че тук играе този. Така. Тук имам осмици. Мисля да флат колна просто. Тъй като ако 3 бет на някой може да има 4 бет, не трябва да фолзвам. Попи 6. Тук ще отворя попи вале. Смица. Валето не е добра карта за мене. Почваме тук да залагаме. Не е лош флоп. Тук пак чек. Може да пробвам още един барел на търна. И това е. Тук ще колна. Така, тук. Тук направих стрейт. Така. Попи 3 фолд. Тук сме фолд. Значи тук не видях какво се случи както трябва. Значи то е липно, тук аз не усетих. Добре, както и не. Нямам, тук не трябваше да си фолдна 7 и 8 и това е. Чек. Мисля да фолдна Асаки девятка тук, тъй като имам много хора зад мен. Трябва да съм малко по-тайт на кеш игрите все пак. Така. 6 и 5 фолд. Четири, 3 суитът. Лесен фолд.
такива бокуци най-хубаво да се занимавам. Валей 3. Фолт. Тук ще ги отворя. От бутона. Тук валей дама имаме долу. Срещу такъв рейс не мога да играя. И тук не е добър флопа. Трябва да фолдвам, няма смисъл да продължавам тук. Две 6 фолд. Тук дами имаме. Така. Дами. Те пък много тайт, тук всички защити много. Дама и 10. Дама и 10, поне ще бъда в позиция. Гледай го то как. Не срещу такъв рейс не мога. Срещу така сума не. Малко не бях сигурен тук с своя 8-ов. Какво да правя по-скоро фолд, тъй като някой може да 3-бетне и ми се занимава. Трябва да е сутет поне да се заигравам. Тук дама и 9. М 14. Видим една следваща карта. Готина карта. Това чекна, сега може пробвам да го натисна аз. Айде. Така. Тук на турнирите така би го изиграл това нещо. На кеша не знам дали е хубаво. Флопнахме стрейт готин. Лесен фолд. Саки 4. Толкова само линква тук. Ти човека. Така, мисля да направим сибет тук обаче. Пробвам да открадна. Така, отваряме. Фолд. Какво ма направи това? $1. $1.
Тук не ми се занимава. Няма да гоня дилото, тук ще си флодна. Имам много асаци, където ме бият. Няма смисъл. Здраве, бе. На Nine-Handed много бавно върви играта обаче. Така, то с такъв сайзинг, какво ми се... Пробвам го чек рейзинг тук, макар че нямам нищо. Ай си пробвам само един чек рейс. Да видим какво ще стане. Те по това плати и той. Тук ще дефендна. Суита ръка, добре. Тук е фолт. Чек. Тук много хубава ръка излезна. Много хубава валенция ми влезна. Асак. Леле. Този какво има тук, няма го блафирам. Тук е много хубав борд за блаф имам сякаш, но няма да. Пробвам един блъф тук, да видим, айде. Един блъф да пробваме. Малко прекалих се сайзинг, трябваше 97 достатъчно, ще да видим. Лошо. Нищо. Кеф има долу горе този блъф. Тук съм фолт. Така, значи тук нещо ми се върти още тая ръка в главата. Така, само да погледна пак. Значи той отваря 15, защитавам блинда. Малък бет ми прави тук. Попи 10. Тук много, доста карти да бият там. Hero Call ми направи. Добре. Тук един донг бет ще направя. Да го пробвам. Така, сработи. Тук човек се забавих.
Давам 4 фонд. Седмици. То сериозни сази не удря, бе. Ще ми плати обаче. Няма ползвам такива чифтове. Не мога да оцеля един път чифта, значи. Аз се занимавам вече две овъркарти, има тук. Няма смисъл. Може и да... Така. В принцип мога да отворя още една маса, ама... Игрите си вървят бавно. Отваряме задължително по-пивале суитът. Така. То след мен спокойно и фаткова това. По-пивале. Тук малко по... Така спокойно. Ще направя един бет, но това сако ме притеснява. Сака малко ме притеснява. Добре. Много голям сайз. По-би 7. Суитът. Това прави се. Ще му платиме. Сега трябва да ползвам. Елати. Абе, човек, няма време, тук ми изтича. Не знам тук какво беше най-доброто отигране. Нещо мислех да направя на 3-бет блъф. Нямаше да сработя. Все пак съм на бутона. Можеше някак си да открадна. То нещо блъфиране на този маняк. Нещо е бавали са.
Ето само лимфа е тук горе, всяка ръка ме дразни. Валей 8. О, ще му платя тук. $40. Леле. И само смица не ми се занимават тук. Имам 20 долара. Игнорира извън заеби. Тук платих, защото имаше възможност да направя с пътиите. Можеше да ги... Ако имаше 200 пъти, примерно не бяха паднали. Ама... Ето такова. Саки 6. Сибет. Тук да запиша още нещо. Кеш игри. Две пет. Две ли да запиша? Леле, какво става тук, бе? Чай, какво ще записвам? Аз няма да записвам нищо. Какво става? Какви стълка в този сайзинг, бе, човек? Искаш ли да го пробвам аз и сега да се правим отворен? Чай да видим дали ще фолдни тук. Не. Лошо. Нищо един сак тук да ми дойде. 5. Не, тук се стакнах лошо. Много малко луз отиграване. Нищо. Така. Оставаме две маси.
Какво става, бе, човек? То за какво ми плаща всичко, бе? Бах ти. Не. Какво ма направи? Това ще оцели, бе. Гледай какво стана, бе, човек. Ох. Слабо, слабо. Слабо, слабичко. Това дали маса? Така. Само да прегледам пак тази ръка, че се изнервих. Значи аз саци тук му дам. Реално, тук е добре. Нали? Тук ми е малък сайзинга. На флопа. Леле, какво направих тук, бе? Леле, как ми отворих тази ръка. На флопа някак си той има... При флоп му отворих 10 саците, значи той... В смисъл, аз нарочно му отворих толкова малко, защото все пак искам да ми плати. Ако му отворя повече, може и да ми флодне. Просто лош флоп излезе за мене и там сайзинга може би малко по-голям трябваше. Защото, нали, 5 пак изпрах, тъй като исках пак да ми плати, нали. За да може да продължим, да флодне бързо. Аз все пак имам най-силната ръка. Просто му дойде флъш и реших да се стакна. Някак си с саците ми е трудно да мисля за нещо друго, освен за това ми е трудно да мисля за фолдове с асаците. Ох. Това нещо... Това нещо се е бава тук с мене. Всаки 9 ми донг бетва.
Не. Може и да има поп. Така. Че тук малко се изнервих. Какво направиха тия? Да. Това няма дама, нали? Че тук ръка, ако ме хване яд. Всеки себе ми беше... Значи то от коя позиция тук ми... Те. Значи аз съм на големия блинт и той е на малкия блинт. Блинт на блинтиране. Той смисъл ми такова. Той ми импна и аз ги направих 20. Сега тук пробвам check race, защото пък може да се предаде. И какво става? Седмица търна, няма нищо. Разчитам на някакъв асак хай и да ги взема. Баце. Тук ще пробваме един блъф. Това път сработи, не? Да, това какво направим? И това ли чака фуш? Това може да има над фуш, човека. Няма да видим. Има ли над фуш? Не. Излез ми. Каро, yes. Така. Тук ако бях от бутона, може би 3 бетна. От малкия блинк не искам.
Тук съм сигурен какъв сайзинг трябва да избера. Този ще бъде. Не знам, тук обаче май трябваше само да му колна, за да може... тук се обърках аз. Трябваше тук само да му колна така, за да може той после, евентуално ако има сак, тук да се стакне с другия сак и да го разцепа. Вижте. Четири. Какви са тия сайзинги, брачет? Сигурно има давне са ли гави такъв по 5 по 5 тройки. Над почти. Не, надсделам фул хаус. Май това ще бъде за моята сесия обаче. Ще стане късно.